Понякога съдбите човешки не намират своя път. Тогава луните братвешки ни отвеждат в странен кът. И прибягваме към крайно средство, към изкуствен интелект. Да оставим ни наследство чрез небрежен секс. Давай. Не! Не! Защо? На колене. Защо? Изнасилванията в България представляват 10% от общата престъпна картина в страната. Имат силен психологически импакт над жертвата и над насилника. Фекалните инциденти са ежедневие за жертвите на изнасилване. Това, което може да направите обаче, е само сега да закупите пуфи с панти с 10% отстъпка, а ако закупите втори продукт, доставката е безплатна! Беше много страшно. Правех неща, които само аз и знам. Но... После бях брутално изнасилен. Сега ще направим интервю и с насилникът. Интервю и с насилникът. Еми, всичко стана твърде бързо. Чувам викове от кората там и отидох да помогна. Да покажа, че не съм то, който бях минали епизод. Ама знаете как става, едно нещо стига до друго. И едно нещо стигна до друго. Терапията с господин Баварецов мина доста добре. Помогна доста с бавното ми умствено развитие. Много съм щастлив. Не мога да го опиша. Готов съм за нови открития. В живота... Спрете камерата, мамка му, спрете камерата! Спри камерата, по дяволите! Не.